Над 140 ученици от област Монтана отпаднаха от образователната ни система за първия срок и са заминали да живеят в чужбина. 65 деца са решили, че повече не искат да учат, защото са навършили 16 години. Това показва справка на регионалното управление на образованието. Защо си тръгват учениците? Има ли шанс да се върнат? Биляна Борисова с повече информация сега по този проблем. Биляна, здравей! Здравей, аз се намирам в едно училище в Бойчиновското село Лехчево, където от началото на първия срок 6 деца са решили, че няма да учат. Това е част от тази статистика, която прочете и ти. Към Мария Димитрова, директор на средно училище Свети Св. Кирил и Методий в село Лехчево. Защо си тръгват тези ученици? Каква е причината? Причината е отсъствие на учениците. Строгия контрол в училището и вписване на отсъствията води до натрупването и спазване на закона, вземане на решение за отписването, но от тези 6 ученици 4 са напуснали, защото не защото не искат да посещават училище, а защото са заминали със семействата си в чужбина. Едното момченце от трети клас пък е напуснал със семейството си местонахождението на населеното място, в което живеят, в случая Громшин, където децата учат в Лехчево, и остава само едно момче, което е отписано поради отсъствия. То се намира тук в село Лехчево. Той е второгодник и вече е навършил 16 години. Към момента си е в селото и само това спира учителите и изобщо ръководството на училището да спрем да го търсим, защото той заявява, че не желая да учи, вече е и на възраст, която не е подлежащ на обучение. А иначе от тези 4 отписани, които са в чужбина, бяха 2 деца се върнаха със семейството си, братче и сестриче в 3 и 5 клас, екипа за обхват, педагогическите специалисти, класни ръководители веднага посещават тези деца. Към момента те отново са записани за училище. В училището ученици са, посещават редовно учебните занятия. Тоест, вие ги търсите, а не родителите да дойдат да кажат, прибрахме се, може ли да се върнат? Има и родители, които идват, подават заявления, предупреждават, че заминават за чужбина, и в момента, в който се върнат, отново ще дойдат да записат учениците. Но има и такива, които ние ги търсим. Ние не спираме обаче да ги търсиме и предоставяме на учениците подкрепяща среда, стремим се да развиваме потенциал им, за да може те сами да искат да идват на училище. Имаме такива дечица. Едното е в първи клас, което само дойде с раничката си след първи учебен ден, защото идва с баткото в училище, а пък майката не беше дошла да го запише за първи клас. То е в друго населено място по настоящ постоянен адрес. Не беше в нашия списък на обхват. Така то сега е обхванато и е ученик. Самото детето само. Да, дошло с братчето дойде в училище. Ние намерихме майката. Тя дойде, подаде заявление, защото не беше в нашия списък за обхват, тъй като не бяха на име тук адреса, а пък всъщност живеят тук. Друго момченце от втори клас казва на майка си, че толкова е добра госпожата и толкова е хубаво в училище, че то даже и да няма какво да яде, ще идва на училище, за което ние се радваме, че са оценени усилията ни. На каква възраст най-често напускат децата училище? На кой клас? Има ли такава, може ли да се определи някаква статистика? Не, няма такава тенденция. Например, тези, които са напуснали, сега бяха отписани, са от 3, от 5, от 6 клас. Това момче, което казвам, че е навършило 16 години, той е 5 клас, но тъй като е второгодник, затова е навършило тези години. И вече като навършва тази възраст, не посещава училище. Срещате ли и съдействие от страна на родителите, когато дадено дете прави отсъствие, не иска да идва в училище, родителите да ви помагат то да се върне? Да, ние се стремим такова съдействие да си го изградим, съпричастност, приобщаване на родителите, защото ключови думи в проблема с отпадането са приобщаването и подкрепата. Имаме си училище за родители, заедно с родителите си говорим за вечната конфронтация между децата и какво е това да си родител, ученик, учител в 21 век. Заедно с тях ги включваме в кулинарни, благотворителни базари, в състезания, да играят, да учат заедно с учениците. Заедно с тях класни ръководители на такива ученици, които имат проблем с посещаемостта, провеждаме неформални разговори на чай с директора, с класния ръководител, обсъждаме участието на ученика през изминалия месец в учебния процес, в изпълнение на задачи за домашна работа. Има ли ефект? Живот. Да, има ефект, защото от тези ученици, които се отписват от училище, половината са в чужбина, а само под 1% имаме такива, които са навършили 16 години и наистина не завършват своето основно образование. Другите ги реинтегрират.
интегрираме, връщат се и остават тук в училище и продължават образованието си. Да, но има повече такива, които се връщат в училище, въпреки че решават, че не трябва, няма да учат повече. Това е за сега тук. Благодарим ти, Биляна, за това включване.